Здравейте! Сега ще ви покажа един трик, който още не съм му измислил име, но ще го напиша в заглавието. За целта ще ни трябва едно обикновено 10 карти. Независимо дали е Bicycle, каквото и дори да са карти от 60 стотинки, които се подават в почти всеки магазин. Така, сега ще извадя картите. И ще ги разбъркам. Така. Ще отделя цветето на 3 купчинки, но първо ще накарам зрителя да си избере на карта. Но понеже няма такъв, ще избера сам и примерно взима ето тази. И като сложа тук. И сега ще разделя тестето на що горе 3 равни купчинки. И ще накарам зрителя да си избере в коя купчинка да го сложи. Примерно, той си избира да сложи картата в ето тази купчинка. И аз се затискам с другите две. И картата остава някъде вътре, някъде в тестето. Така. И сега ще почна да отброявам карти в купчинки в по 12 карти някъде. Може да не ми стигне мястото. Добре. Сега ще събера купчинките. И ще ги сложим в... ще ги направим цвете отново. И понеже за този фокус аз видях карта коя, защото ще ми трябва зрителя да ми каже коя е неговата карта. И тя беше Вале Каро. И сега картите мислят да ми проговорят. И отброявам В, А, Л, Е, К, А, Р, О. Съответно, Вале Каро. То, как става този клип? Този фокус, извинете. Ще кажа в някоя друга от клипчетата ми. И благодаря ви, че гледахте клипчето.